Това са моите човечета. Подскачат на крачета клечета. Това са пръщетата ножици. Това са патета госпожици. Това са храсти срещу вятъра. Това на кораби платната са. Това сърца са и медузи, които в дълбините плуват. Това са моите ръце, които пишат писъмце. Това са моите човечета. Подскачат на крачета клечета. Това са пръщетата ножици. Това са патета госпожици. Това са храсти срещу вятъра. Това на кораби платната са. Това сърца са и медузи, които в дълбините плуват. Това са моите ръце, с които пиша писъмце.